ти движи се малко. Човек. Добре. Арчи, почил се ли сам? Арчи, почил се ли сам? На майко. Какво гледаш там долу? Котка ли има вътре? Абе, харесва с новата прическа. Погледнете му! Чакай бе, Арчи, да ти го снимам. Арчи! Спокойно бе, видео е. Който е прав? Който е прав е развалено лайно. Арчи! Да, майко! Добъдата! Първа! Арчи бе, ти не спечели. Сега се командвам. Абонирайте, нали? Нали ми харесвате кучето. Се яде само кьофтета, чипсове. Направо този се кръстях. Погледнете, аз с казвам. Айде още един веднъж и се изпочи аз. 1, 2, 3, старт! Арчи! Козелче! Арчи! Къде ходи този? Арчи! Ела! Арчи! Лайна такава. Лайна бело. Погледаш долу, бе. Погледаш долу. Само сяди у мене се да знаеш как ми се опика.